сме излезнали малко по-раничко на разходката с Бари, за да можем да приключим по-бързо с разходката, след което имам да свърша няколко задачки в студентски град за двата бранда, които поддържам. Test Burgers и The Sandwich Guys. И след това отиваме пак на ветеринар с Бари, тъй като си беше закачил кърлеж за него, ние го бяхме махнали. Обаче явно се оказа, че е бил отровен и е малко болничък сега, но вчера бяхме на ветеринар, пуснахме му кръвни изследвания и ще се оправи. Мисля, биха му 2 инжекции, днеска още една, 2 хапчета и реално ще се оправи. Беше доста не в настроение. В принцип, когато се прибереме от работа, винаги скача на нас, не го правеше, беше супер унил, въобще не искаше да се мърда, не махаше с опашка, така весело както по принцип. И идея и аз се усъмнихме, че има нещо и реално го заведохме след около седмица, след като видяхме, нали, че реално не се чувства добре на ветеринар. И добре, че взехме бързо мерки, тъй като кърлежите сега, особено лято, са голям проблем и могат да причинят доста тежки болести на вашето куче, така че добре да внимавате и да предприемате мерки за всякакви такива паразити, които не само лятото, но особено сега с голямо внимание през лятото, защото тия гадинки са навсякъде и могат да разболеят кученцето ви без да разберете като цяло какво точно се е случило, както беше в нашия случай. След като свършите някакви задачки, реално отивам директно на фитнес. Давна не съм тренирал с моя приятел, който последния път ми беше помогнал да сваля доста килограми. Ще ви видите. И така, ще отидем в неговата зала, тъй като той е треньор там. Вече съм в студентски град. И минах през Mania Print да напринтирам материалите. Ето го ваучер за Десбургер, който ще спечели някой на 30. Също направих и материалите за Sandwich Guys. Един стикер, който има отвънка за витрината и подложка за рисуване за деца. Като цяло това ще го ползват единствено на 1 юни, за да може децата да се забавляват, когато отидат и хапнат там. Сега отивам по обектите да раздам материалите и се връщам бързо да заведа Бари на ветеринар. Бари, кой е весел вече? Кой е весел? Кой маха с опашка? Кой маха с опашка? Както виждате, Бари е доста по-добре. Неговите стойности се подобряват. Доста по-добре се от вчера насам. Вече няма температура. И така, сега бързо отивам към вкъщи да свежна и отивам на една среща в хотел Маринела, тъй като събота неделя ще има един евент, който ще снимаме. След срещата в Маринела отивам набързо да направя една тренировка. Току-що приключи срещата в Маринела. Всичко беше супер. Събота и неделя ще снимаме моден конкурс на 3 локации, но оттам ще направя допълнително видео и ще кача реално. Като пристигнах в фитнеса, направо реших да се кача на пътеката. Малко се позабавих, тъй като не намерих бързо фитнеса, защото Google Maps реши по някакъв начин да ме преведе в тотално различна посока и да ме кара да заобикалям. Трябва да съм малко по-рано от фитнеса, но следващия път ще снимам и човек. Той ще ви обясни какви неща ще спазвам и така нататък.